Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Здравеопазване в пандемия. Какви са уроците за лекарите и системата? Гост в студиото професор Григор Горчев. И още. Високо напрежение между Брюксел и Москва. Защо евродепутати поискаха оставката на Жозеп Борел? Коментар на журналиста Тони Николов. И така, първият ни гост днес е професор доктор Григор Горчев, акушер-гинеколог, онколог, хирург, развил високотехнологична медицина у нас, почетен ректор на Медицинския университет в Плевен и управител на Университетската болница в града Света Марина. Здравейте, професора. Здравейте, как благодаря. Сте? Добре, благодаря. Приятно е човек да види усмихната събеседник срещу себе си, особено в време, в което непрекъснато говорим за COVID, за счупена, огъната до крайна степен система на здравеопазване. Една година вече COVID-а ни почини живота. Да, близо една, 8 март ще стане, точно една година. Как се държим в пандемията до сега? Много добре. Наистина ли? Да, да. Просто, мисля, преки участници в тази... В тая пандемия, защото вие всички знаете, че нещата са съвсем сериозни. Това е едно състояние на самата система, която е подложена на стрес. И аз мога да кажа съвсем спокойно, че самия стрес, тест, който беше подложен на социалната система, издържа. И то се показва, и в момента се показва. По много аспекти. Първият аспект е, естествено, начинът, по който се държат самите болници, независимо дали са частни, държавни, професионалното отношение на колегите от всякакъв тип, като са почни от хирурзи, гинеколози, имунолози, алерголози, фтизиатри, т.е. не искам да пропусна никой, защото де-факто това заболяване е нещо съвсем различно, което ни научи да по друг начин да гледаме на живота, за жалост. Тоест, в тази ситуация, когато един хирург му се налага да лекува пациент с COVID-19, сигурно ви се е наложило да станете в известна степен и имунолог, и вирусолог? И всичко, и всичко. Аз тук нямам лош вкус, не искам да отнемам правото на колегите, нали, имунолози, алерголози, това е тяхна ниша, тяхно право. Но ние, така, клиницисти, гледаме по друг начин на нещата, по отношение на заболеваността, по отношение на лечението на това заболяване, особено на тези пациенти, които са с COVID-инфекции, които подлежат на хирургично лечение, по всякакъв тип, на онкоболни пациенти. Тоест, това е едно състояние, което научи по много аспекти да гледаме на нещата, медицината, защото това е една, бих казал, нова нозологична единица, ново заболяване, което ти първо познаваме. И не е случайно, нали, се говори той пост-COVID синдром, който, нали, де-факто е факт вече. Да, за който сега започваме да говорим, защото очевидно това е момента. И още не знаем какви са промените де-факто в организма. Тоест, нови интересни неща. Медицината, знаете, това е едно, което се развива постоянно. Те е друг тип понятия, друг тип, бих казал, нали, образование, което е много важно и много съществено. И все пак остава големия въпрос, защо в 21 век с такава развита медицина, за която вие говорите на световно ниво, този вирус продължава да бъде загадка. Може би не знаят учените повече, отколкото преди една година. Не знам, факт е, така ли? И ти първо ще бъде, да. Аз ще отворя на схоба една лична моя приятел е професор Турхаузен, който е Нобелов лауреат по медицина за откриването на HP вирус за рак на шийхна матка. Той беше гост на медицинско дет в Плевен по покана на ректор на университет професор Томов и стана и доцент хонорис кауза. Така в един личен разговор преди 2 години говорихме за вирус и рак. Една тема, която е много важна, защото това е една от етиологията за това заболяване. Не мога да кажа, след време може да се говори пак за вирус и рак, т.е. за този вирус в бъдещето. Това са неща, които са това предположение. Много е трудно, много е различно, много интересно, но ето, вие видяхте и виждате в момента, че спряга на цялата научна мисъл в момента на България. Цялата научна и медицинска. Света. И на света говоря, аз говоря тук. Да. Аз за България говоря. Това са учени от БАН, учени от медицински университети. Това са лекари, колеги от цялата мрежа, които дават всичко от себе си, за да може да по някакъв начин да коригират. Права ли съм обаче, че през цялата тази една година, вперени в този вирус, сякаш не съществуват други болести? Де-факто е така. Де-факто така, но иначе не. Но не е така. На практиката ви е друга, нали? Защото
постоянно се срещаме и с други заболявания. Аз като онколог ще кажа, нали, като хирург, тазохирург, малко тази COVID-инфекция, малко бих казал, отклони основният така параметър, основната тенденция по отношение на раковите заболявания. Тоест, пациентите и пациентки, които имат такива оплаквания заради COVID-инфекция, малко и много отлагат. Нали, знаете, имаше един локдаун по отношение на болници, нямаше планова операция. Сега, а сега има ли бум? Сега има страхотен бум на онкозаболяване. Аз трябва да кажа, че при нас всеки ден имаме поне по минимум 8-9 операции на жени, които са с такова заболяване. То по причина това, че са забавени година и година нещо. Нали, това е проблема, който... Тоест, това трябва да ви паралелно. Ние трябва да стигнем с това заболяване. Това обаче не е ли слабост на системата? Не бих казал, това е друг тип информация. Разбирате ли, значи обществото е изправено пред стрес. То е нормално, то се вижда. Нали, даже аз ще ви кажа, една моя пациент ми се обади вчера. Той е с сериозно заболяване, която ви предстои с сериозна тежка операция. Нали, и тя при момент пита, как и при вас има ли COVID-инфекция? И аз си казвам, че в моето деня в друга сграда. Нали. Ето страха. Той е страха от нещо, което е поправимо, което е лечимо, от нещо, което е понякога нелечимо. Но, докторе, тук може би трябва да кажем, че вие в някаква степен сте, как да кажа, привилегирован, защото владеете силата на изкуствения интелект и може да лекувате и да правите операции от разстояние с този робот, нали така? Да, това е друга тема. Това е, ние го работим от 2007 година вече. Вече преди 13-14 години работим телехирургия, телемедицина, която, ето вижте, това е интересна тема, която вече навлезе, нали, и в други специалности, ето в хирургията, в урологията, което е наистина, бих казал, един много добър знак по отношение на високотехнологична медицина, защото медицината тя бързо се развива и ние, ако не сме в крах с съвременните технологии, съвременните, нали, медицински техники изоставяме, което е проблем. А между другото, пациентите са много ориентирани, те четат, интересуват се. Нашата нация е високо интелигентна и тя знае и търси вече най-доброто. Да, но имаме ли наистина българският пациент има ли достъп до качественото здравеопазване? Наистина до най-доброто? Смятам, че да. Значи българският пациент, той е освободен, значи той е незакрепостен, той има право да избира, той се интересува, той вижда, той има право на качествено лечение. Тоест тук, нали, аз винаги съм казал, че не трябва да говорим само за пари. Ама разговора за здравеопазване винаги стига само до парите. Само за пари, само за частни държавни болници. Никъде по света, аз смея да кажа, че познавам много системи в Западна Европа, Съединените щати. Там пациента не го интересува, тая болница. Добре, защо у нас обаче е така? Не знам. Това е, може би, не мога да кажа. Има ли, особено сега в кризата, стана ли още по-рязко това разделение частни на публични здравни заведения? Напротив, обединиха се, всички болници се обединиха, така че както държавата, така и частни структури участваха еднакво и то и заедно с едни и същи сили по отношение на този, на този, на това заболяване. Тоест, в много части структури си има такива отделения. Така че тук системата пое изцяло удара. Тоест, нямаше така отделен пакет от здравни заведения, които така резистираха на заповедта на министъра, която беше много коректна и много правилна. За да бъдем честни обаче, когато говорим за високотехнологична медицина, за качествено здравеопазване, вие казвате, че да, всеки трябва да има достъп до него. Ама къде сме ние наистина? Тази висша медицина. Не знам как да го нарека. А така е, че България има много качествени колеги, лекари, специалисти. Познавам много от тях. Колеги на много високо ниво, на европейско световно ниво. Което прави чест на българска нация, че де-факто не тези специалисти, които останат да работят в държавата. Тоест, държавата по някак си, бих казал, е малко мащиха на подношение на израстването на кадри, защото трябва да има програми за специализации в чужбина, които са много важни. Защото ето в момента ние какво правим? Говорим само за медицината в Турция, знаете. Да, там. Точно това искам да попитам. Защо, ако толкова е добре всичко в България, защо пациентите българи търсят помощ и спасение в Турция, в Израел, в клиники? Познавам много добре турското здравеопазване. Там то е публично частно. Т.е. държавата инвестира както и частни фондове в модерни структури, комплексни структури, които дават комплексно лечение основно на онкоболни пациенти. Докато при нас всичкото е, нали, в едно място има силна хирургия, друго място има силна химио, друго силна лъчетерапия. Т.е. много са малко центровете, които могат да дадат комплексно лечение на пациента. И най-важното е отношението към пациента, което е много съществено, защото, как да ви кажа, трябва да говорим за качество.
Това е медицината, един продукт, който трябва да се даде реална представа за качественото лечение и оттам, нали, за дефинитивния ефект от лечението. Тоест, отново стигаме до онзи разговор за добрите лекари, но лошото здравеопазване. Аз не ви го кажа така. А как? Да. Значи, не мога да кажа, че лошо здравеопазване. Факта, че в момента... Значи, здравеопазването винаги може да се критикува. То е така. И това е политически въпрос. Аз не искам да влизам в тези, защото това, нали, не е тема на този разговор. Факта, че здравната система в момента издържа този натиск, който беше ноември месец, не може да кажем, че здравеопазването е много лошо. Професор, издържа системата или издържахте вие лекарите? И двете. Значи, бяха подготвени болниците, бяха подготвени колегите, лекарите. И аз трябва да кажа, че тук един голям позитивизъм излезе, че де-факто се е променил отношението обществото към лекарите. Защото знаете преди това какви неща се говорих и така нататък, нали, което беше проблем, защото държава трябва да си уважава техните лечители. В началото на пандемията всъщност лекарите получаваха аплодисменти. Да. Заслужени бяха, да, тогава, нали? И тази връзка, за която неведнъж сме говорили, пациент-лекар, заздрави ли се сега? Много повече. Много повече. Беше скъсана в един момент. Категорично нещата се обърнаха обратно, което се усеща навсякъде вече. Много е важно да има уважение към лечителите, към учителите. Нали, това е философията на живота. Затова те общества, които уважават тези хора, които се грижат за образованието, за здравето, нали, това е отношение към самата нация, към отношение на обществото. Това е вече здраво общество, бих казал. От това ли има нужда българския лекар? От уважение? Категорично да. Само от уважение. Добре. Което се прояви вече. А здравеопазването ни от какво има нужда? За да не си говорим отново за проблеми. От реформа. Ние значи, че всички говорят за реформа. Но в момента не е време за реформа. В момента не е време за реформа. Може би ще има... Ама може би е време някой да си води бележка и записки по време на кризата, слабостите, които се проявяват към момента. Категорично да. Това се прави. Аз съм убеден. Това се прави от анализатори, от колеги, които занимават с анализ на здравните системи. Отново философия ли има нужда? Защото има все повече и повече пари, но ние сме все повече и повече недоволни от системата. Значи от какво тогава, ако въпросът не е... Отново философия, отново система. Бих казал нещо, което трябва да бъде много различно, което пациента го иска, разбирате ли? И пак не трябва да говорим за пари. Трябва да говорим за здравни системи. Здравни системи, които ще бъде направено така, че пациентът да бъде сигурен, т.е. той да бъде, т.е. лечението на едно заболяване да бъде еднакво, както в София, така и в Плевен, в Варна, в Трявна, примерно. Да, защото сега като че ли големите болници в големите градове изнасят тежката битка. Така е. И първите, които чухме, че изнемогват и се оплакват, това бяха общинските. По-малките градове. Е така. Но въпросът е, че само стигаме до констатацията, трябва реформа. И не правим дори крачка след това. Аз смятам, че, нали, почна се, нали, мисля на Ананиев, когато беше мисля на здравето, нали, не лош продукт беше показан, но ето вижте какво стана. Нали. Смятам, че бъдещето правителство, бъдещите така управляващи би трябвало по някакъв начин да се вземе някакво решение, но пак ли казвам, в момента не е време за реформи, ще дойде това време, защото де-факто се оказа, че ето какво става в Англия, знаете много добре, оказа се, че в Англия публично здравеопазване е в голяма криза и Борис Джонсон самия той решава, че има здравна реформа, защото в момента Англия не стои добре, тая държава не стои добре по отношение на здравните системи, по отношение на лечението на всякакъв тип болни. Професоре, работите най-тежката патология с тежки диагнози, тежки съдби. В какво е упованието в момент, когато живота и смъртта са на ръба? Във вярата. Имам една икона, която си стои в операционната, т.е. всяка на операционна зала има по една икона, която е, би казал, неотличима част от интериора на операционните зали. Човек трябва да вярва в основното, защото, как да ви кажа, живота е нещо много преходно, вие го знаете много добре. Заболяването са най-различни. Никой не е предполагал, че в този живот има нещо, което ще изведе целият свят от това равновесие, което беше така много добро. И как да кажа, лично аз, моето мнение е, че трябва да се мисли перспективно, трябва да се мисли позитивно, трябва да се дават нови идеи, защото света ще оцелее естествено, но ние трябва да си вземем поуки. Както COVID-а инфекцията естествено ще отмине след една година или по-рано, това никой не може да каже,
най-вероятно. Коя е полката за вас? Лично полката за мен, че човек си преобърна светогледа, знае, че не е вечен. Хората, които са преболедували това заболяване, минават някакъв катарзис. Това го знам върху себе си. Не са продуктаж на живота вече. Професор Горчев, в разговор за вярата и уважението към българския лекар. Благодаря ви за това, че бяхте. Останете с нас, продължаваме след малко. Трима евродепутати поискаха оставката на върховния представител на Европейския съюз по външна политика Жозеп Борел. Те смятат, че със скорошното си посещение в Москва той е навредил сериозно на репутацията на общността. Коментарът по темата следва сега. И така, върховният представител на Европейския съюз по външна политика Жозеп Борел бе подложен на сериозни критики и обвинения, че е позволил на руския външен министър Сергей Лавров да го унижи на съвместната им пресконференция. Борел все пак поиска от домакините си незабавно и безусловно освобождаване на осъдения опозиционер Алексей Навални. За тази тема поканихме публицист и журналист Тони Николов. Здравейте! Здравейте! Сега, защо Борел отиде в Москва? Това е един интересен въпрос. Отговор, който той даде преди да замине, и той беше между другото разпространен до медиите, беше следния от 2017 година, доколкото си спомням. Нито един висш представител на Европейския съюз не е посещал Москва. Сега, в една концепция на Борел като първи дипломат, очевидно, нали, опитвам се сега да конструирам неговата гледна точка, трябва да се разговаря. И той беше казал така, трябва да се говори с Москва, не за Москва. Просто да се разговаря. Но вижте следващите реакции. Един директор на Deutsche Welle го нарече упражнение на неподготвен ученик това, което се случи. Бяха наистина смайващи, защото той попадна в един капан. Много добре подготвен капан. Като казах за този текст на Борел, той е много важен, защото Борел наистина си разпространи ни две страници, които разказваше как са отношенията на Европейския съюз с Русия, кои са проблемите. Точки, Крим, нищо не е спестено, обаче... Донбас, така нататък. Ами той ги повтори същите. Само, че в обратен ред, започвайки от доброто. Нали? Да, обаче според Москва целта му била Европа публично да унижи Русия. Това вече е хиперинтерпретация. Но две думи да кажем какво се случи тогава. И той значи, започна с това. Първи търговски партньор на Европа, Русия. Най-много млади руснаци учат разъм и така нататък. И каза всичките тези неща, които и ние споменахме. Донбас, Крим, Навални. Всичко това беше казано. Но по едно изречение. По най-мекия начин. След което се оказа обаче, че просто всичко е подготвено. Изведнъж Лавров доста перфидно, нали, успя да разгърне тези и почна да обижда Европейския съюз. Той не беше подготвен за това. Наистина смайващо. И второто нещо, бяха подготвени журналистически въпроси. То се личеше на държавната агенция, там канал Спутник, който просто зададе някакви други въпроси за Куба. Нещата отидоха въобще не там, къде трябва. В крайна сметка се оказа, че Борелов небрано лос. И това е само първата част от капана. И тук идва въпрос, кой е виновен за това в крайна сметка? Да, неподготвеността наистина, но от една страна на първи дипломат. Но второто нещо е, подготвено е бил експулсирането на тримата... Което става по време на пресконференцията. Дипломати на... Но той не го е знал. Искате ли да видим, днес външният министър на Русия Сергей Лавров коментира ситуацията и да си припомним и вчера какво каза Жозеп Борел и продължаваме. Целта на посещението ми беше първо да предам очи в очи, лице в лице позицията на Европейския съюз по въпросите, които ни тревожат, като човешките права, политическите свободи и ситуацията с господин Навални. В случая Навални беше в центъра на напрегнатия ни разговор с министър Лавров. Второ, в контекста на специалната среща на върха Европейски съюз Русия през март, исках да проверя дали руските власти са заинтересовани да спрат влошаването на нашите отношения и да се върнат към конструктивния диалог. Отговорът е ясен. Не. Всякакви опити на Русия да стане самостоятелна, да отстоява своето право на независима външна политика, на защита на международното право, се сблъскват с все по-ожесточената съпротива на тези наши западни колеги, които искат да ни направят послушни, искат да ни заставят да се съгласим с тези съмнителни интерпретации на общочовешки ценности, които те изповядват и които противоречат на руската културна традиция, на нашите цивилизационни традиции. Те искат Русия да бъде удобна територия за прокарване на техните собствени интереси в сферата на сигурността, икономиката и в обществено-политическата сфера.
традиция. Две гледни точки. Много ясни. Много ясни, които като че ли нямат нищо общо помежду си и не могат да намерят допирателна. Ама това е нещо, с което започнахме в началото. Какво показва визитата на Борел в Москва? Тя показва невъзможността на Обединена Европа да говори с Русия и да действа с Русия, и това от десетилетия. Видях невероятен брой интерпретации имаше след това. Някои го сравниха с Чемберлейн в 38 в Мюнхен, пред Хитлер. Нали? Изведнъж парализирането, когато срещу себе си имаш хора, които се държат по съвършен друг начин. Или подписват нещо, след това правят нещо друго. Или Сталин след 45-6 година. Истината е, че Европа наистина не знае. И може би най-точната диагноза, най-точното нещо, което четох след това, беше Ги Верховстат, който каза: а какъв мандат даде Европа? Точно това исках да попитам. Когато този политически ветеран Борел заминава за Москва, всъщност с какъв мандат, с какъв общ документ беше изпратен той от европейските депутати? Истината, ако ме питате, с никакъв. Има ли Европа обща политика, обща идея за политика спрямо Русия? И това е верно. Няма. Той е много ясно. Първо, защо няма? Защото на Европейския съвет знаем, че има няколко страни, които винаги налагат вето срещу всяка възможна единна позиция за Русия. Слушай, нали, достатъчно да кажем Виктор Орбан, нали, който първи се изказва, и там татък, нали, нещата падат. След това ние виждаме, че има различни национални политики на отделните правителства, има политики на големите, политики на малките, има политика на Берлин и Париж, която не винаги съвпада и която се смени в рамките на последните 10 дни по отношение на Северен поток, по отношение на започване на диалога отново с Москва, примерно Маньол Макрон, който направи също един завой, нали, дипломатически. И по този начин искам да кажа, че да, има справедливи критики към Борел. Нали? Абсолютно оправдани критики. Аз смятам, че това е много сериозен и важен положителен дебат, нали, да се поговори дори за неговата оставка, за да помисли Европа каква позиция има всъщност. Да, защото може би трябва да отговори преди всичко на два основни въпроса. Първия не е как да говорим с Русия, а защо да говорим? Като с какво да говорим? Като с партньор или като с опонент? Ето, това е следващия въпрос. Значи изведнъж Борел заяви, че иска да говори като партньор, и това е сякаш илюзията на редица европейски политици. Проблема е, че Борел от вече поколение, което трябва да е врело и кипяло всички тези неща. Не е някой млад нов политик. Една руска анализаторка каза нещо много интересно. В Москва на какво разчитат? Те знаят, че първо в Европа се сменят политиците. Москва не се сменят. Путин е 20 години, Лавров 16. След 3 години ще дойде някой друг, който пак ще иска да рестартира отношенията с Москва. Ще обещае нещо, ще даде нещо, ще направи реални отстъпки. Няма, ще каже, ми няма да говорим за Навални, за да не ги дразним за началото или за някой друг. Ние говорим за цивилизационни различия, каза Лавров. В едната цивилизационна рамка очевидно е нормално да затваряш хора за политическите им убеждения, в другата не е нормално. Да, да, обаче в същото време търпи Брюксел и критики, защото кога Брюксел е честен? Когато налага санкции срещу Русия, да речем заради Крим, Украина, да, или сега предложението да се увеличат още повече санкциите след този случай с Навални, или са честни, когато подписват газови сделки? Значи в двата случая изглежда, вижте, от една страна има интереси, от друга страна обаче има граници, които европейците не могат да прекрачат. Нали? И Меркел, виждате, че както рестартира проекта отново с Северен поток, от друга страна беше много категоричен за Навални. Нали? Има някакви неща. Има граници, които хората не могат да приемат. Нещата да отровиш един политик, да го вкараш след това в затвора, да арестуваш 10 000 души на митингите и да ги пребиеш в негова подкрепа. Има неща, които просто са неприемливи за Обединена Европа. Но в същото време да правиш търговия. Да правиш бизнес, да. Да правиш бизнес. Да. Това така може е, обаче. Така е, така. И вижте, този стандарт го има, за съжаление. Така е. И също няма един стандарт за това в Европа. Няма единни решения. Виждате как, от друга страна, как се смениха защитниците в момента на Русия. Колко е интересно. Кои защитават в момента Владимир Путин и в дебата в Европейския парламент? Крайната десница, водена особено от французна Тиери Мариани, един реконвертиран ширакист, да го наречем така в момента, опора на Марин Люпен, и Клер Дейли, троцкистката Клер Дейли, лявата Клер Дейли, която нали, обиди по най-безпардонен начин Навални. Тя го нарече някакъв антиимиграционен расист. Аз дори бях смален, че използва такъв е. Има го и това нещо, защото те смятат пък, че атакуват статуквото и системата. Но Европа има просто, затова има демокрация, защото има различни гледни точки. Проблемът обаче, че трябва да има, аз съм напълно съгласен, и някаква все пак консолидирана позиция. Защото това създава невероятен дискомфорт на всички. На ниво националните държави, на ниво европейска демокрация. Кой не може. Въпрос Европа имала обща позиция? По някои проблеми има, да кажем. Всяка една криза се питаме, ще издържи ли и какъв е. Но по Крим имаше. По Крим имаше, ако си спомняте. Всичките наистина тогава, защото за първи път втората световна война присъединяваш територия. Нали, това не го бяха виждали все още.
Както виждаме, за Лукашенко има единна позиция. Нали? Не е размита все пак и в нюансите. Но това е един много голям, искам да кажа, този случай е един много голям урок. Големият проблем, какво ще се случи обаче с Русия, какво ще се случи с всички тези хора, с правата на човека, наистина с Навални, защото чисто човешки да кажа, нали, за мен е ситуацията, в която един човек хвърля предизвикателство към една империя невероятна. И в България, тъй като много се говори за русофили и русофоби, Клер Дейли заяви, че това е русофобия, ако се говори въобще за случая Навални, аз си мисля, че русофилия, все пак да се замислим за десетките хиляди арестувани, за руските интелектуалци, които са, не знам дали знаете, имаше една декларация тези дни. 180 наистина много известни руски интелектуалци. Гледали сме в филмите на Алексей Звягинцев, например, нали, Левиатан, Вениамин Смехов, актьора, чели сме романите на Борис Акунин. Тяхната декларация беше озаглавена «Не искам да живея в затвор». Този ефект Навални, нека така да го наречем, ще има ли всъщност такъв ефект? То вече има. И извън пределите на Русия? И разбира се, ще се превърне ли в някакъв фактор за дестабилизация в отношенията между Русия и Запада? Със сигурност ще се превърне, но ефект Навални има и в Русия. Вижте, много неща се промениха за последните 15-20 дни. Аз, например, гледах сега социологическите проучвания на центъра Левада, че една четвърт вече от руснаците, 25% пада рейтинга на Путин. Над половината руснаци са гледали този филм. Тоест, променя се представата на много руснаци въобще за режима и за самият му лидер. Най-сен са изборите, ще видим. Да, ще видим всъщност не, наистина. Тази страна, знаем, и трудно се правят избори. Точно така. До каква степен наистина Но самия Навални, вижте как на времето имаше ефект Солженицин, ефект Сахаров, нали, ефект Буковски. Мнозина обаче не са съгласни все още с това припознаване като новия Солженицин на Навални. Вижте, ние не сравняваме таланти, личности. Може да се обясни по някакъв начин. Но ефекти на съпротива срещу системата, нали, която има от това нещо, тя винаги е дала някакъв ефект. Тогава си спомните, западната политика към Съветски съюз не била не по-малко сложна. Студена война, ядрени държави и все пак имало едно съобразяване с това, както беше с ареста. Сега се навършват 100 години от рождението на Андрей Сахаров. Нали, че има такъв човек, който е затворен заради убежденията. И този въпрос винаги се е поставил. И ако нещо може да се иска, между другото, преди малко четох, че е арестувана дясната ръка на Навални и Леонид Волков, да, преди да вляза в студиото, това е човек, който движи неговите комуникации. Това е новина от тези арести точно така продължават, те са доста брутални. И ако има някакъв ефект, това писа един руски журналист тези дни, той просто казва, от западните политици не искаме чудо, но искаме, когато се срещате, на това да казвате първото нещо, което казвате, освободете Навални. Мисля, да бъде ясно, защото Жозеп Борел почна от сътворението на света, своята реч, нали, общо взето за отношенията. И понякога трябва да има премота, яснота и ясно поставяне някакви акценти в политиката. Е, добре, има ги. Ето, говори се за това. И спорове имаше в Европейския парламент на тази тема. И по-рано миналата седмица относно ареста на Навални също имаше такива дискусии, които вървяха в Европейския парламент. Обаче от тук нататък как ще се развият нещата? Говорейки за още санкции. Да, извинявайте, ще задам този въпрос, но какво е това? Вижте, дори за бизнеса на хората около Путин се оказа, че това все пак има значение. Значи, наистина има един списък, който пречи. И второто нещо е, Русия е в много променена ситуация. Не само заради пандемията, разбира се, но и икономически. И се оказва, че без наистина търговия и взаимодействие с най-големия си партньор, какъвто Европейски съюз, тя изпитва големи трудности. Включително, наистина, това е някакъв реален факт. Така че това са неща, с които, нали, струва ми се, че дори Москва трябва да се съобразява. Това са меките начини на водена политика. Няма други. Нали? Ако трябва да бъдем честни и така да завършим разговора ни с отговор на въпроса, какво е Русия за Европа и Европа за Москва? Знаете, в някакъв смисъл Русия е огледалото на Европа. В нея тя вижда неща, които би искала и не би искала да види. Нали? Така се получава на практика. Този голям тайнствен съсед, а пък какво е Европа за Русия, и още Пушкин има един израз, прозорец в Европа, казал той. Най-хубавото, което виждане, така им се мрака, нали, се разсейва, да погледнеш към Европа. Нали? Има просто много големи руски европейци, и това са точно тези големи руски имена, които ние много обичаме, и те са част от световната култура. Тони Николов, журналист и публицист, благодаря ви за този разговор. Така завършва и днешното ни предаване. До утре, веднага след новините в 18. Знаете, ако сте пропуснали в началото предаването ни или искате да го гледате в по-удобен момент за вас, можете да го направите на сайта на БНТ. Довиждане!